Айде да видим какво има в другия ни склад. Тук държим останалата част от стоката, която не може да съберем в главния ни склад. Машини, плугове, мулчиращи косачки, мулчери. Имаме всякакви размери мулчери за всякакви трактори. Насам може да видите палети с машини за разсад. Така идват, така пристигат. Тук имаме мрежи, всякакви мрежи имаме. Хайде да видим какво има. Гъста оградна мрежа. Мрежа за огради, не се вижда през нея. Имаме всякакви размери от всички гъстоти мрежи. Насам може да видите зебло против плевели. Стотици ролки. Елате да отворим една ролка да я видим и нея. Ето го зеблото. Предпазва против плевели. Имаме на метър и на 2 метра широчина. Ролките са по 100 метра. Режими парчета по ваше желание. Каквато дължина искате. Ето така са навити. Грил имаме всякакви широчини от 2 до 12 метра. Бамбукови колчета. Хиляди бройки. Десетки хиляди бройки има наредени тук. На височините 2,10 и 1,80. Елате да видите колчета. Здрави, качествени, дебели и издръжливи. 2,10 са високи. Предлагаме ги на страхотни цени, когато купите цели стекове. Имаме различни стекчета. По 10, 20, 50, 100, 200 броя. Колкото искате, толкова ще ви пратим. Ето останалата част от грила на 2 метра широчина. 2 на 100. Така изглежда една ролка. 200 квадрата. Стотици бройки имаме и от нея. Тук може да видите мрежата за краставици. Това представлява. По нея се навива краставицата и расте нагоре. Това тук е лента кристал. Кристал за върти. Всякакви мрежи имаме, всякаква стока за земеделието. Ако ви трябва нещо, свържете се с мен, Стоян Иванов от agroзвезda.com.